През лятото и когато температурите се покачват, отново ще говорим за това, трябва ли работодателите и синдикатите да преосмислят работното време заради климатичните промени. Обсъждат се и варианти за по-кратка работна седмица. Има изисквания както към работодателите, така и към работниците. Темата коментираме сега с Жасмина Сарайванова, която е главен експерт социален на диалог в Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Кажете сега, какви са вариантите да се променя работното време във връзка с тези климатични промени, с горещините, които имаме през последните седмици, които виждаме поне. Какви са възможностите? Възможностите са различни и те са свързани не само с промяна на работното време, а и с предприемане на други мерки, които да подпомогнат по-лесното понасене от страна на работниците и служителите на горещото време. Българското законодателство е добре разписано в тази посока, както Кодекса на труда, Закона за безопасни и здравословни условия на труд, подзаконовата нормативна база, наредба за работното време, почивките и отпуските, наредба, която е за минималните изисквания към микроклимата в предприятията. Всичко това по доста добър начин урежда материята. По отношение на работното време, добре е тук първо да се направи разграничението дали говорим за работещи в офис и такива, които работят на открито. Защото горещото време засяга много повече от тези работещи, които са на открито. Това са работещите на строителни обекти, до голяма степен в търговски обекти на открито. До известна степен засяга и транспорта, защото при едни грамотевични бури, дори авиацията много пъти е засегната от климатичните промени. И то не са дори само промени, а особености на сезоните. И ако спрем вниманието си на тези, които работят на открито, какви са възможностите, които могат да бъдат предоставени за тези работници? На първо място трябва да бъде направен един добър времеви график. Работа да се започва по-рано, да кажем в 6 часа сутринта. Да има физиологични почивки, които са съобразени с най-големите горещини през деня. И понякога, когато се налага, след работно време, в часовете, когато вече температурите не са толкова високи. А колко продуктивно е това, за да отида на строеж да работя от 6 до 11, после от 11 до към 4? Да не работя 5 часа и да се върна от 4:30-5 да си доработя до 7-8. Колко продуктивно е? Работиш, голяма почивка, пак работиш. Действително, въпросът е много добър, защото тук до голяма степен зависи от организацията, която работодателя ще направи, от това какво ще предоставя като студени напитки на работещите, от добрия инструктаж за това, че трябва да се носят шапки там, където е възможно, трябва да се носят леки дрехи в светли цветове, които да не привличат слънцето. Също така е добре и службите по трудова медицина, които обслужват работодателите, доста сериозно да приемат този въпрос и да направят едни истински инструктажи на работещите. И също така всеки един от нас като работещ трябва да си даде ясната преценка, че не става въпрос само за едни досадни правила, а много пъти от това зависи не само здравето ни, но и живота ни. Добре е в тези най-горещи дни да не консумираме алкохол по време. То, разбира се, е забранено винаги по време на работно време, но и в часовете след това, ако на другата сутрин трябва в 6 часа да започнем работа. Тежките храни също не са за препоръчване. Ако говорим обаче за тези алтернативи и възможности за промяна на работното време, една по-дълга обедна почивка, доколко би била добро решение в случая, в кои сектори, как би се отразила и по-дълга почивка обедна, как я разбираме като часове? Не става въпрос за един час обедна почивка, два или три, как? Първо, действително тук все още не става въпрос за дългите обедни почивки, които съществуват в южни държави като Испания,
част от Италия. Там действително те продължават повече от няколко часа. По отношение на разбирането на работниците и това как те настройват работния си график, има значение и народопсихологията. При нас действително, може би една твърде дълга почивка не би била много добра, защото после няма да бъде добро и настройването за работа. И концентрацията. И концентрацията с абсолютна сигурност. Така че действително, може би е по-добре в едни по-ранни часове, с по-малко накъсване на работния ден, но все пак там, където има работа навън, е добре тя да бъде прекъсната, когато са пиковите часове. Или пък, например, в строителството да бъдат, както и в търговски обекти, да бъдат изградени едни допълнителни навеси, изобщо от зони, в които да има сянка. Сега в Испания си имаме такива сиести. Пред нас това би ли имало възможност да бъде приложимо? Зимата си говорим при учениците за дървена ваканция, когато е прекалено студено, пък можем ли лятото да говорим за някаква такава трудова ваканция? 1-2 дни, все пак синоптиците казват, жълт код, през следващите 3 дни много топло, внимавайте. Действително би могло да се вземе и някакво по-драстично решение в такива екстремални когато ситуации. Когато има жълт код предупредителен. Когато, да, но въпреки това смятам, че има и други начини да не бъде приложено точно това, което е в Испания. Пак ще се върна, че там става въпрос за една традиция. Самата сиеста е приета в Испания преди няколко века от кралското семейство, за които са смятали, че в този час е по-добре да има дрямка. Действително, това е трудно приложимо в съвременните условия. Тук може би е добре да отбележим, че в последните години българските работодатели, поне членовете на Българската стопанска камара, предоставят доста добри условия на своите работещи. Почти навсякъде има климатици, почти навсякъде се осигурява студена вода. Така че тези неща, тези придобивки допринасят за по-лекото понасене. Доколко обаче приложима идеята за по-кратката работна седмица у нас? Ние си говорим сега за промяна на работното време, но тук трябва да има отново и промяна на работното време. Тоест хората да работят повече през 4 дни от седмицата, за да може петия да бъде реално почиване и да имаме 4-дневна работна седмица. Приложима ли е тази идея у нас? Към момента няма абсолютно никаква забрана, съгласно българското законодателство, да бъде приета 4-дневна работна седмица от всеки, който преценява, че за неговото производство, това е подходящо. Локално, строго индивидуално. Точно така. И от Стопанската камара сме на мнение, че не трябва да има една обща уредба, която да се прилага спрямо всички предприятия в България. Не може да има формула обща. А по-скоро не може да има обща формула. Има сектори, в които това е приложимо. Има други сектори, в които не е приложимо. И, например, в счетоводни къщи това е приложимо, защото там натовареността е в определени дни от седмицата. В медицината, в училищното образование, например, това е много по-малко приложимо. Също така има няколко важни въпроса, които винаги трябва да се имат предвид. Това е дали пенсионната, здравната система могат да понесат една по-кратка работна седмица, защото все пак тези приноси към системите са свързани с производителността. Тук вече е много важен въпрос е дали за 4 дни производителността би била същата като за 5. А кое е по-изгодно за работодателите? Като казахте преди малко, в по-голямата част от офисите са осигурени климатици, има студена вода за служителите. Кое е по-изгодно за тях? Да ги оставят да си работят от вкъщи или да плащат по-високите сметки при горещините и при студовете? Пак няма обща формула, защото много пъти работодателя има нужда от бърза връзка и бърз контакт със своя служител. И тогава разбира се, че разходът за климатика е по-маловажен, отколкото присъствието на работещия в офиса. Разбира се, има случаи, в които и работещите предпочитат да бъдат вкъщи. Разбрахме, много ви благодаря. Всеки сам може да определи най-добре работещата формула, но да бъдем изключително внимателни и да спазваме правилата, особено когато е изключително топло. Благодарим ви за този разговор.